Мегазвездите The Weeknd, BTS и Billie Eilish се включват в 24-часова благотворителна инициатива на Global Citizen за набиране на средства в помощ на борбата с глобални проблеми, като COVID-19, промените в климата и крайната бедност. Освен тях, още куп изпълнители ще се присъединят с концерти от целия свят. Целите на благотворителната инициатива са да се осигурят ваксини за Африка, да бъдат събрани 6 милиарда долара за помощ на гладуващите по света, както и достатъчно средства, за да бъдат засадени милиард дървета. Сериалите «Короната» и «Мандалорианецът» водят с 24 номинации за наградите Еми. Драматичната поредица за британското кралско семейство проследява събитията около бурния брак на принц Чарлз и принцеса Даяна, чиито роли се изпълняват от Джош О'Конър и Ема Корин. Интересна подробност е, че интервюто, което принц Хари и Меган Маркъл дадоха пред Опра Уинфри, също е с номинация за престижната награда. Емитата се присъждат от Академията за телевизионно изкуство и наука, а церемонията тази година ще се проведе на 10 септември. И още една история печелила множество награди. Хари Потър се завръща, но като изложба. Любимите ни братя Фред и Джордж Уизли показаха на посетителите на фотографската изложба любопитни кадри, запаметили непоказвани моменти зад кулисите на филма. Освен това, посетителите в Лондон могат да се насладят и на известния Бирен Шейк. Казват, че това е единственото място в Лондон, където продават напитката. На днешния ден, през 1955 година в Калифорния, е открит Дисниленд, мястото на приказните изживявания. Историята разказва, че Дисни обичал да прекарва времето с дъщерите си. Той искал да направи място, където родители и деца да се забавляват. Приятелите му смятали идеята за налудничава, но Дисни я намирал за отлична. Той създава телевизионното шоу Дисниленд, за да предизвика интерес у повече хора да посетят парка. Отново днес, но през 1998 година е премиерата на филма «Маската на Зоро». Екранният тандем Антонио Бандерас и Катрин Зита Джонс потапят зрителите в своята динамична и много романтична история. Любовта им пламва на фона на борбата за независимост на мексиканския народ. «Маската на Зоро» се превръща в големия холивудски пробив на Катрин Зита Джонс. И в света на танците. Припомняме си как феноменът Twist завладя всички през 1960 година. Изпълнителят Чъби Чекър издава своята версия на The Twist и запалва всички по света. Само тези, които пристигат от планетата Марс, не знаят как да твистват, казва Чъби в едно от своите многобройни интервюта. Всъщност, за да изпълните движенията, не ви трябва нищо повече, освен любов към ритъма и много фантазия.